началник, общински съвет, заместните екологични господа, братя и сестри, духовна се днес, това е на което посетихме храма, носещите на благородния мъченик Игнатий Славзагорски, да посрещнем в някои твори дума на св. Игнатий Славзагорски и един от основните главни дарители на този прекрасен храм. Дарители, които през 2013 година беше първо на ревето 10 000 лева и 2014 година 80 000 лева за защитни дейности на този прекрасен храм. И ето днес, да свидетели на тази радост, да бъдем в него, да пребиваваме в Бога, да бъдем заедно в единение. Да молим Бога първо за чудесни духовни здраве, за благополучно преуспяване на всички, които живеят на тази земя, да се грижим за доброволството, за добротата, за милосърдието, за любовта, за мъдростта, за да бъдем единни, както Христос ни завеща, защото ми е любовното между си, значи сме негови ученици. И с тази любов, това е родичната нашия вера, прекратихме до тези средства, включително ни предстъпва да си основни на този прекрасен храм.
Да може да... Защото ще излязат и хора. Ще стримваме, да. Ще стримваме, да. Тук доста полца. Добре, дай още малко. Само секунда. Награда, господин Борисов, но въпросът е, ще има ли правителство? Благодаря ви. Наградата е за цялата партия, за правителство, за наша политика относно българските църкви, манастири, ями, католически храмове, защото вярата на хората е най-важното нещо, което сме се старали да помагаме в това отношение. Срещу ПП, ПСП, ИПМ, Да България и Майла Нова. И поведи на първи път. Но, както ви казах, продължавам. Правителството? Така. Аз мисля, че тези резултати от изборите би трябва да накарат всички, както ние сме се смирили, да се смирят и те. Стара Загора, близо 10% имали резултат от предишните. Защото хората вече са изморени, плашени, виждате зрия в Киев, пукнаха най-личното нещо, което е направил през мандат си Путин, моста на Крим. Войната е все по-жестока и все по-страшна. Ние се нуждаеме не само от правителство, от парламент и затова предложихме неутрални хора, доказали своята неутралност. Защото ясно е, че ние не се харесваме, иначе ще сме в една партия. Всяка една партия излиза и на своите избиратели предлага програмата си и след това управлява. С голямо уважение се отнасям към Възраждане. Само, че нашите противоречия и много по-лесно би се работило с тях. Защото са сериозни хора. Проблема там е идеологически, защото няма на какво да стъпим. Като темели, които пък е ГЕРБ. Тук е моста между нас. Те са за излизане от НАТО, Европейския съюз или референдум за тях. Да не им приначавам думите. Да не се влиза в еврозоната. Да не се подпомага Украина и да се преговаря за руски газ. Приблизително неща, които са първите на 6-7 точки. И понеже те съвпадат, голямата част от тях, с темелите на ПП, на Да България, на ДПС, ние именно там търсиме възможности. Български възход, прощавайте и Стефан Яда, са се заявили, само че ние математически без Възраждане не можем да направим правителство. Както и те не могат без нас. И затова тези неутрални хора, Плевнелиев, който ги е назначал на работа. Нали разбирате разликата? Той си ги е избирал и си ги е назначавал на работата сам. Те му дължат уважението, може да разговарят с него. Или Мони Паси, който като кажеш НАТО, сеща за Мони Паси. За да може да се подпише един документ или една програма или на
честна дума лидерите да кажат да по тези политики. Първите седмици на парламента ще използваме времето да го направим. Това сме им предложили. Ние не сме им предложили коалиция, защото тя е невъзможна. Така както нас ДПС са ни подкрепили за F-16, блок 70, за еврозоната, за Северна Македония. Така по такива политики можем да намерим единомислие и да прекараме държавата през кризата. Плана за възстановяване, законите. Ето ви 5-6 неща, които с лекота тези партии биха ги подписали. Ако в крайна сметка господин Борисов се окаже така, че няма кой да седне на масата за преговорите, възможно ли е да се стигне до вариант, в който вие ГЕРБ няма да вземе първия мандат? Ами, ако мислят подобно нещо, то няма как после и с втория да се случи. Няма как и с третия да се случи. Още повече, че ние сме длъжни, след като народа по техните правила, с техните машини. Машините са пипани 100%. И рано или късно софтуер, повтарям, аз се надявам днеска ЦИК да ме опровергае, като ме чуе. И да разрешат на компютърните специалисти от всяка една партия да отидат и да видят какво става с софтуера, когато имаш кода. Откъде идват тези? Да, оттам идва, да, ето казвам. Само това не разрешиха кода, за да можем да провериме колко е точен избор. Какво им пречи в присъствието на ЦИК, да отворят и да погледнат, за да нямаме тези съмнения. 70 000 души да отидат до урните, само да натиснат копчето, не. Не за никого. Познавайки българите, мога да има 20 души такива, мога 50 да са. 70 000 и колко Стар Загора град да отиде, за да само да натисне копчето, не. А внесли ли сте такова официално искане в ЦИК? Поръчал съм на нашия секретар на партията да помоли в ЦИК да видим това. Как се е случило? А обмисляте ли сигнал до прокуратурата в такъв случай? Това не, сериозно, стига се месили. Прокуратурата не ни е инструмент на политическите партии за да ни сдобрява или да... Тя си има работа. Ма не е въпросът да ви сдобрява, това е голямо обвинение. Въпросът е, че бе подобрява. Не обвинение, казвам, нека да отворят да видим дали е така. Като не е така, ще кажа да, благодаря. Какво обвинение съм казал? Че 70 000 души са отишли да кажат не. Зарязали си почивката и отишли само за да натиснат това копче. Господин Борисов, упорито говори цяла седмица. Аз не ги обвинявам. Да ни дадат възможност. Ами да ни опровергаят с като разрешат да погледнем и софтуера. Добре, да се върнем към политиката. Казахте, че няма вариант за втори мандат да се състави правителство. Това означава ли, че ГЕРБ не би подкрепил втори мандат и правителство с продължава? Ето, виждате ли, когато се говори през медиите, колко е грешно. Когато отидат тези преговарящи хора, затова в тази група, която ние с Плевнелиев и Паси го решихме, защото те са повече от другата страна. Повтарям, те са ги назначали на работа, те са ги направили. И след това Радев ги припозна и ги направи хептемта, им даде всичко. Нали? На тези те ще кажат, добре, ако ние не искаме с тях на първия, а на втория предложиме това, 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 какво ще кажат ГЕРБ? Те ще дойдат при нас, ще видиме как може да се случи и ще се случи. Тук, вижте, грешката на всички е, че отново почват да говорят пред избори. А изборите са състезания, което като свърши и народа се произнесе, партиите трябва да намерят начин да управляват. Защото по 100 милиона, 100 милиона, 5 пъти, милиарди похарчихме само за избори. Ако се произведат нови избори, каква ще е разлика? Нито те са в управление, нито ние. Пак същото ще се получи. Няма партиите откъде да дигнат или къде да загубят. Само, че народът ще бъде много зле. И затова ние им казваме, ето, кажете си на тази контактна група, поставете си условията и през нея да преговарям, защото е явно, че аз дори в ГЕРБ не мога намеря хора да прата да преговарят. И защо?
Ми защото ги мразят. Колко го мразят? Нашите, техните и техните нашите. Ми Делян Добрев ми казва, си отрежа ръката, ще подкрепа, щом си ми казал като партия. И дойде да ще отрежа. За Асен Василев, той измамник, това казва и го доказва. Но това означава, че няма никакъв вариант да се стави правителство. Има, защото ако тази контактна група каже, вие за еврозоната ли сте? Да, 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 да. Само, че за да сте за еврозоната, трябва да се приеме този закон. Ще го приемете ли с вашите депутати? Да. А с вашите? Да. С вашите? Да. Пишеме точка 1, отмятаме. Ще мине в парламент. Точка 2. Вие за плана за възстановяване да работи в България ли сте? Да. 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 С тези парламентарни групи, първата една седмица, ще приемат 1, 2, 3, 4, 5. А защо се отказахте да сте депутат? Кой? Вие. Защото аз обикалям страната. Аз съм депутат от всички области. Когато партията ми е победила. Нали, малко въпроса ви е така. Не, питам. А ще ми отговорите ли конкретно на моя въпрос? Ай, как ще ме арестуват, ако съм депутат? Не мога да ме арестуват. Аз искам да им дам всички възможности, защото това им е най-важното в програма. Един коментар, ще може ли за камионите, които да. Евентуално са тръгнали от България за... Откъде може да идва така, тази информация наистина? Аз на местото на руските служби, по-скоро ще ми е интересно не откъде е тръгнал. Той може да тръгна от всякъде. Къде е натоварен? И какъв е взрива? Или каква е бомбата? Или каквото е там причината? Не аз знам, за да коментирам. Така че това е важното в случая. Понеже те говорят предизборно, като тук излезе на Световната банка с колата го чето, още една опорка им рухни. Това ще ви го оставя. Виждате ли зеленото и червеното? Това е растежа на брутния вътрешен продукт и стабилността на практика на държавите. И кога България е догонвала Европейския съюз. Това вие не четете с пълна банка. Не. Не. Е 21-та. Ви, а? Да, това са. За да измина годината, трябва да се прочете. Какво е положението? Ето. Ето го. Кога е била по-добре? И ГЕРБ или промяната? Ето. Господин Борисов, когато фактите говорят и те ще мълчат. Затова най-добре да спрат с предизборните си кампании, защото що спреха на лекарите, сестрите, парите. А сега излизате, викат, ние ще им ги вдигнем. Ама вие ги спряхте само за 6-7 месеца. Днеска отново излизат финансите за 200 милиона. Заем. Докато вие ме питате, кой му е интересно, дали са депутат или не. Зато аз съм всеки ден пред вас. И каквото имам да им кажа, им казвам. А на ме питате, днеска нови 200 милиона теглите вие, госпожо. 200 милиона нови. Миналия понеделник пак теглихте. Вместо 200 ви даваха 100 на 4% лихва. Не сте интересна, това ви казва международния пазар и българския пазар. Не ви вярва. Асен Василев доведе да не ни вярват, да не струваме нищо. И вие ме питате за депутатство. Да, питайте ми и за него. Но питайте, какво става, защо отиваме надолу пак? Ето го зеленото смение. При Орешарски. Вие сте политиците, вие ще кажете. Еми ето, аз пък задавам въпрос през вас на политиците, защото вие явно, надали ми интересува дали съм депутат от Пловдив, а това мен ми интересува, защото ние с вас теглиме днеска заедно. На огромна лихва. Добре, тези критики означават ли и това, което казвате за Асен Василев, означават ли, че не бихте подкрепили правителство с втория мандат на продължаване на промяната, ако той стигне до тях? Колко едноръки ще имате? Защо е нужно да се играе на такива игри? Ще им стане по-хубаво, ако е с техния мандат, при положение, че всички градове сме ги победили. Добре? Добре. Нали знаете вица за какъв искаш да бъдеш? Мама или татко? Е, господин
сътрудничество, това не е сериозен отговор на въпроса, от който, извинявайте... Еми, как по-сериозно да ви отговоря? Ние сме спечелили изборите, им предлагаме вариант, по който да има правителство. Те имат право да изберат. Като не изберат, народа ще разбере заради кой е. Защото това, което ви предлагам аз, е всяка вид отстъпка. Всякакъв вид. Само да станат политиките, които са важни за хората. А бюджет как ще се приеме? Ще ни даде Радев бюджет и ние ще го изгласуваме в парламента. И аз ако съм данъкоплатец, това няма да го позволя. Знаете ли защо? Не си заради Радев. Всяка партия ще гледа да набие колкото може повече пари, за да се показва пред хората. И ще скършат всичко. Тя вече е счупена, аз затова ви показвам листя. Айде малко да се кротнеме всичките и да кажеме какво може да направим. Като гледате ГЕРБ, сме в прекрасна кондиция. Какво ще произведеме след нови избори? Затова аз се отнасям с уважение към тях и казвам, добре, напишете, дайте, вижте. Защото и днес, ще видите, запомни ми думата, 200 милиона, ако им дадат, ще е над 4% лихвата. И аз предполагам, че няма да им дадат, защото вътрешния пазар вече е оплашен. А външните пък ни виждат, че кървиме и ще ни чакат накрая. А това ви доказва, кога България е била най-добре и е догонвала Европейския съюз. Как го Световната банка? А мисля, че тя е по-достоверна институция от това, което говори Асен Василев по телевизия. Господин Борисов, за някакъв растеж. Шести опит. Последната седмица се говори, че правителството минава през Български възход. Как виждате това вариант? Нали, логичното е, след като се извъртят двата мандата, да отива и оттам да се получи някаква... Вижте, аз съм работил в коалиции, но първо, разликата между първия и третия, четвъртия, беше 100 депутата. Как малка партия, защото тя е избрана с гласове, по-малка от разликата между нас и ПП. Ако ме разбира. И как Стефан Янев ще дойде и ще иска от големите партии подкрепа за политики. Сериозно, ако искаме стабилност в България, колкото и да не ми харесват и на колегите от ГЕРБ, между ПП, ГЕРБ, Да България, ДПС, Стефан Янев, в различни политики, с които да минаме зимата. Осман Октай каза, че сте пращали хора да разговарят с Възраждане. Вярно кой? Ли е това? Осман Октай. Кой е пращал? ГЕРБ. Даже го каза в много по-брутална форма, но в момента не ми се цитира. Цитирай го, защо? 10 милиона каза, че са предлагане. Осман Октай, ако е казал такова нещо... Казал това нещо в преданието в Сашо Диков, може да го види. Значи ще го дадем на съд. Добре. Защото не само, че не са предлагали, а Осман Октай съди явно по себе си. Защото той ги е знаел тези работи някога. С Възраждането аз ви казвам. Аз от нас с уважение сте. А колко пари според Осман Октай трябва да са получили ПП-тата, за да отиде Киро Петков на митинга на Възраждане да им говори от трибуна. Това вече него трябва да го питате. Ами аз не ме се интересувам от него. Ти ми цитираш Осман Октай и аз ти отговарям, че този човек е за съд. Защото това не е верно. И Възраждане и ние ясно са изразили публично позициите си. И пак казвам, с тях много по-лесно би се работило. Защото са сериозни хора. Но нито те могат да отстъпат от техните неща, защото това е темела на Възраждане. Еврозона, Евросъюз, НАТО. Затова ги изключвам от... Показа 10 милиона за лидери, по 100 хиляди за депутат, 6-7 чека да отстъпят. Чакайте тези клюки. Има ли готовност за премиер? Това просто не е сериозно, да ти кажа. Господин Борисов, имате ли готовност за премиер? В момента има над 200 човека готови да се премиер. След Киро Петков всеки може да бъде. Проветриво място обаче се оказва. Моля? Проветриво място се оказва. Не, оказва се да видят колко е било трудно.
Защото то си е било така трудно винаги. Просто се сменят партии. Нали, ще е лесно с Волен Сидеров, с Каркачанов, Валери Симеонов, че така са безгласни букви и идват и съгласяват на всичко. Дали това си мислят? Не. Аз не си го мисля. Кажете някое име. Моля? Някое име, което се спряга за предния. Да, какво има ли е за предния? На тези преговори, които предлагаме през посредници, за да те обичат посредниците, за да се уточнят всички неща, ако имаме политиките, тези точки 7, 8, 9, 10, диверсификации, газ, борба с корупцията, съдебна реформа, защото имаме цяла книга, написахме за съдебната реформа, да видиме техните неща, после ще кажем как ще се изпълнява. Те ли ще дадат хора? Вариант, служебния кабинет, ако иска Радев да участва, да носи отговорност, да той ги сътвори, част от министрите да останат. Но това са хипотези. Първо трябва да имаме написано върху какво депутатите ще гласуват. Имаме ли го това? Се е меракли и се намер. Последно, ако позволите, господин Борисов, да ви върна към Крим и към взривения мост и българската среда, официална Русия на Путин казва, посочва България като начална точка, откъдето е тръгнал този камион. Това променя ли по някакъв начин международната ситуация, в която се намира България? България е в изолация. България изглежда грозно отвън. България изглежда нестабилна заради подобни неща, които правиме всички политици. Що се касае за българска следа, аз имам лош привкус от тази дума, защото при атентата на папата, помните, се говореше за българска следа, след това лично папата и на мене и публично е казал, че това не е вярно. Сега по време на война всеки гледа да изхвърли колкото може повече напрежението навън. По-скоро така си го обяснява. Никакъв... Този камион се е движил през 5 държави, маса време. Ясно е, че взрива не е натоварен тук, защото не може мине границите, ще се самозриви някъде. И куп такива неща, но сега, каквото и да кажеш, е важно да не е вътре в страната. Благодарим ви. И аз ви благодаря. Това нямате ли интерес да ви го остава да си... Дайте го. Нямате интерес? Имам, дайте. И аз си имам. Ма ви го давам. Това ми е скъпо. Защото като теглиме заем из вас, трябва да знаем после какво ще се получи. Накрая. Дедо Владика, извинявай. Хочеш ли да пим кафе горе при мен? Ще се пробирам, че вода преговори. Е успех на преговори. Не са малко са такива. Жив и здрав, благодаря. Благодаря още веднъж. Вас. Браво, мой. Вече не са бутаме.